Най-ден за най-готиния роженик. Дами и господа, това е пантерата, която търсят цяла България. От Шумен ли е тази пантера? А специални поздрави от неговия баща, разбира се, поздрава за рожденника. С пожелание да жив и здрав, само напред и нагоре и да върви по пътя, по стъпките на баща си. Той трябва да бъде. Също така за сватовете, всички гости, младоженците, кумовете. Айде, оригинални поздрави за рожденника. Аре, колеги, 2 часа. От това диез да бъде. За Найден. Парашетка. За него брат за Християн също така поздрава. И негото момиче за Сяна. И за Пати. Айде бе, Найдене! Оу! Къде сте, приятели фалшиви? Къде сте, братя, братовчеди и родини? Когато Найден Вано раздаваха пари и телефона му не спря да звъни. Още пари. Къде сте, приятели фалшиви? Къде сте, братя, братовчеди и роднини? Когато Найден имаше пари, денонощно телефона му звъни. Пари, коли, душмани винаги си има, но нас, брат ми, няма да ни има. Затова я шпи и се весели и новите дрехи си носи. Ето е праленке, ой стотина баба романе. Амаре Найдене се, амаре шампионе се, а биве рожденико, о шампионе, о шампионе. Е тантеско, шаво шикарно, айде само за рожденика, за Найден! И отново продължаваме. Поздравите са лично от неговия баща за Найден, за неговия брат много специално. Айде сега! Всичко си има, сам съм се издигнал, от никой нищо не взема, ни човек съм станал. И приятели има, но вече не ги вижда вало. Телефоните не вдига, от завист не заспива. За Валю чувам да говори, биле тарикатно за врагате. Всичко е постигнал, сам се е стигнал, на марка и му завиждате. Жена му е до него винаги, децата му са умни и добри. Валю ви показа, на всички ви доказа, че пари отиват при пари. Валю обича си живота, обресне чувствам всеки ден. На приятелите стари пожелава добър ден. Пари си има, коли си има, от никой няма нужда в този свят. Има жена, къща, палат, най-красивите деца. Валю с гечаворе, амарова Найдене. Как е равле тарикато, сарботата е овела. Бизнесмени, шампиони, бизнесмени, шампиони. Овен са сте, живи, здрави.